Здравейте, приятели! Сега ще ви заснема къщата ми в Токаблока. Така, първо да се включим. Ето ми е къщата, тя е безплатна, защото миналата ми версия беше с хак. Но, естествено, аз съм си взела iPhone 15 и по принцип на iPhone-ите не може да се хаква. Така че ли, просто не мога. Опа, що взех това куче. Тук ми е банята. Тук ми е кухнята. Тук е стаята на ето това момиче. А ето тук си има дворче, забавления. О, защо го взех това? И това беше самата къща. Очаквайте видеа за Токаблока. И това беше от мене. Чао!